Здравейте, аз съм Галя Дензел. Изключително ми е приятно да ви поканя в програмата Движи се добре, която изготвих специално за DECHCO.BG, за да помогнем на всички вас да се чувствате по-добре, да се движите по-добре, да бъдете здрави, тонизирани и жизнени. През тези 3 месеца ще работим с системата Ресторативно движение. Това е система за цялостно възстановяване на тялото и оптимизиране на всички жизнени функции. Първия месец ще работим корем и възстановяване. Това е за тези от вас, които искат по-добър тонус на корема или пък са родили наскоро. Ще натоварим корема по най-правилния начин, без да правим компромис с здравето на всички останали органи и системи, които зависят от неговото здраве. През втория месец ще работим стъпала, кръст и рамене. Това са трите зони, които най-често страдат от съвременния начин на живот, изгърбването пред компютър, шофирането, носенето на неудобни обувки. Нека да възстановим тези зони заедно. През третия месец ще работим върху цялостна координация и издържливост на тялото, така че да бъдете силни, тонизирани, жизнени и да функционирате по-добре в ежедневието си или пък в спорта си, без да ви боли. За да ви бъде по-лесно освояването на материала от ресторативно движение, сме създали следната програма. Всеки месец ще имаме 2 10-минутни лекции, 4 или 5 5-минутни тренировки, които лесно може да включите в ежедневието си. Просто си пускате видеото и правите всичко заедно с мен. Веднъж месечно ще имаме и живи срещи във Facebook, където може да зададете въпроси по конкретна тема, която е важна за вас и ви вълнува. От мен за сега довиждане, движете се добре, чувствайте се добре. Очакваме ви на DECHCO.BG в секцията Движи се добре. Също така, ако искате да научите повече за ресторативно движение, за да се подготвите за тези 3 хубави месеца, заповядайте на movewellbg.com. Ще се радвам много да се видим на DECHCO.BG през тези следващи 3 месеца. От мен довиждане и до скоро!